ще бъде шоу. Най-добрият рибар. Тук е драйса се. Браво! Здравей. Водите са почти изчипана, рибата е около 4 кг. Минимум 5. Упъва гадно, но господин Атанасов добре се справи с установката. Така, професионализма в него е доказан, личи си. Така, веднага прехвърля през другата, за да не оплете дъната. Браво, Анатолий! Браво! Аванса се чува. Да отидем по-близко, да видим рибата къде е. Браво! Нервна риба. Как мине оттатък. Да, и другата кълве, ужас. Добре, Станев. Добре. Рибата е около 5 кг. Добре охранен толстолоб. О, да го ставим тук. Няма да се отърве. Как професионализма си професионалист. Браво, Танев. Атанасов. Станаха. Насам погледнете, господине. Браво. Браво. Сложи си го до кръка, да може да видят хората за какво става на въпрос. Така, долу-горе 80 см. Сега усмивка.